гледал нето X Factor по нова телевизия. А гледате ли епизода, в който участваше едно момче от Пазарджик? Искате ли да го повикаме заедно? Хайде да викнем сега. Емо! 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 Емил Петров! Аплодисменти! Добър вечер, как е настроението? Там горе как сме? Айде ли, можете да дигнете ръцете горе, високо, високо. Аз помогна.
Емил Петров.